Здравейте! В това видео ще направим уебсайт за приятел, който да се използва за фотограф. Тоест MaxCard като платформа за създаване на уебсайтове дава възможност да се направи фирмен сайт и по-специалност сайт за фотографски услуги. Записваме името тук, пишем имейл и телефон за връзка. Ще изберем фирмен сайт. Обърнете внимание, когато се създава сайт, се избира фирмен сайт, а не онлайн магазин. Това, което отличава фирмения сайт, натискаме на бутона "Пробвай безплатно". Това, което отличава фирмения сайт от онлайн магазина е това, че той няма възможността за поръчка на продукти. Сега ще изберем все пак разгледай темите, за да можем да си харесаме някоя тема. Бизнес сайт. Бизнес сайт е така, може би, същия вариант за сайт за фотограф. За това ще изберем именно този за стартиране на фотографския сайт. Добре, избираме бизнес сайт. Напишете името. Така. Ще введем промокод. Ако разполагаме с такъв, ако гледате това видео, може да използвате промокод FREE. Задължително трябва да се съгласим с общите условия, да попълним имейл за връзка и 2 пъти да введем паролата. Когато попълним тези данни и натиснем бутона "Създай сега", за около 2 минути ще се генерира нашият фирмен сайт, който ще бъде специално за нас разработен. Специално за нас ние ще можем вече да въвеждаме данни.